Здравейте, ако ме познавате, аз съм Златина и в днешното видео искам да ви разкажа една история за така наречените Mystery Box, от които така много чудно как се случи, всички известни личности спечелиха iPhone, iPad и какво ли още не. Всъщност обикновените хора нищо подобно не печелят, тъй като и известните личности нищо подобно не печелят, просто им се дават някакви пари да го говорят. Преди известно време ми писаха въпросните Mystery Box, точно тази страница, която всички известни личности така рекламират по сторита. И ми писаха, че в замяна на 20 лева, нещо на стойност 20 лева, слушалки или не знам точно какво беше, което те ще ми изпратят, аз трябва да кача на стори, че съм спечелил iPhone. И съответно аз не качих на стори, че съм спечелил iPhone, защото се някой ще се подведе, ще си поръча въпросната глупава кутия и няма да спечели абсолютно нищо. Аз ясно, че не съм спечелила никакъв iPhone. И спрях да им отговарям на съобщенията. Като цяло аз съм окей с ревюто на продукти и с рекламата на продукти, стига тези продукти да ми харесват и тези продукти да ми допадат достатъчно, че да ги предлагам на аудиторията, която гледа историите ми. Обаче малко по-късно попаднах на сторията на доста известни жени, които твърдят, че са спечелили въпросния iPhone, който всъщност и аз уж бях спечелила. Те ти пращат снимка, въпросните Mystery Box на някакви iPhone и ти просто трябва да си я качиш на стори и да напишеш «Ес, спечелих от Mystery Box някакъв стам iPhone», който изобщо не е така. Сега ще ви пусна сторитата на въпросните жени, които си бяха сложили такива сторита, което направи изключително грозно впечатление, защото тези жени имат хиляди последователи, хиляди последователи. Това са хора, които малко или много се доверяват на тези сторита и ти да слагаш, че си спечелил нещо. Защото този човек ще си я поръчате, ако ти е за 20 лева или 30 или колкото идея, ще спечели тениска, която е купена от AliExpress. Сега ще пусна, не знам доколко ще се виждат самите имена на жените. Едната е Ирина Геннадиева от шоуто Insta Queen, другата е актриса от София ден и нощ, не съм сигурна как се казва, и третата е Диона, която дори беше записала клипче след сторито с iPhone-а. Yes, хора, не мога да повярвам, спечелих iPhone. Това са хора, които са известни в цяла България и те ви лъжат най-безскрупулно, че са спечелили някакъв iPhone, който може би изобщо не съществува. Сега ще ви пусна сторитата им. Това ми направи изключително грозно впечатление, защото да, може би са им предложили нещо за повече от 20 лева, тъй като моите и техните последователи не могат да бъдат сравнени по никакви параграфи, да. Но е изключително грозно за пари да предават доверието на толкова много хора. Лично аз преди известно време, когато още не бях запозната как се случват всъщност всички тези неща, наистина вярвах на сторитата на така малко по-известните момичета, и всъщност си поръчвах и съм си поръчвала изключително много неща, точно подтикната от подобни сторита. Впоследствие разбирам, че на тези сторита се лъже изключително много. Искам да ви кажа, не им вярвайте. Може би дори нямат iPhone, разбирате ли? Може би дори не са заредили iPhone. Затова не вярвайте на тези така наречени реклами, истории и така нататък, докато не видите всъщност как действа самия продукт и така нататък, докато не видите някой обикновен да го е спечелил. На известните личности с iPhone-ите, които ги спечелиха, просто не им вярвайте, защото тази мистериозна кутия може би струва 20 лева и ти хоп, изведнъж печелиш iPhone за 1000. Чакай малко. Супер глупаво е, излъгани са, сигурна съм, изключително много хора и е много грозно от страна на толкова известни хора да сдържат по този нелеп начин заради едни слушалки, заради
не знам, заради пауърбенк или нещо такова, малко е грозно. За мен рекламата на някой продукт не е нещо лошо. Стига този продукт да ти харесва. Например, дали съм някакъв крем, да кажем, и съм го пробвала и ми е харесал. И да, окей, нека ти дадат пари или да ти подарят крема. И ти го рекламирай на история, качвай си снимки и така нататък. Но ти да лъжеш, че си спечелила iPhone, е супер долна постъпка. И за мен това е абсолютно предателство спрямо тия хора, които ти се водят фенове едва ли не. Така че исках да направя това видео, за да ви съобщя, че мистери, долна, бокс, долна, не знам си какво си, ще видя, ако не се вижда хубаво в самото видео, ще пусна името на страницата в описанието, за да имате предвид да не си поръчвате никакви мистериозни кутии оттам, защото няма айфони. Да знаете, правя го просто защото знам, че много хора ще се подведат. И ако гледате видеото ми и счуете дали да си поръчвате тая тъпа кутия, не я поръчвайте. Благодаря, чао!